Здравейте, аз се казвам Кристиан от Bullstar и днес ще ви покажа тази красавица зад мен. Това е лодка Bayliner, модел VR5, Outboard, европейската версия. Лодката е дълга 6,30, широка е 2,40. В момента сме на палубата на лодката и ще ви покажа този модел какво включва като опции и стандартно оборудване. От тук е входа на лодката, както виждате се вдига елементарно. Сега ще ви покажа едно от любимите ми неща при този модел, а именно многото съхранение за багаж, която предлага лодката. Започваме с това тук, както може да видите и ще ви покажа, навсякъде има дупки по помещенията за багаж, което лодката я прави самоотливна и винаги ако има вода се изтича през дупките. Отново още едно помещение, тук се складира масата на лодката, която ще покажем след малко, и отделно има още пространство, което може да бъде запълнено. Това тук е едно от любимите неща при този модел. Имате три начина, по който да нагласите седалката. В случая правиме като лежанка и вече имаме пространство и тук за още багаж по лодката. Едно от любимите ми неща при този модел, а те са много, както видяхте, е ето това тук. Огромно помещение. Тук може да съберете всичко, дори и без да ползвате предишните. Там ви се намира водния резервоар, достъпа пак е лесен. Продължаваме напред към носа на лодката, където има още места за съхранение. Когато искате да дойдете на носа на лодката, това е дъскичката при този модел, която се вдига изключително лесно, не е тежка и вече имате достъп за отпред на лодката. Така, това тук се води лежанка на носа. Това е опция. Никога не идва стандартно. Това е пространството, когато не е направено като лежанка. Става един вид като две пейки. Имате стойки за чаши. И отново тук имате помещение за багаж. Както и отдясно, така и отляво. Тук отпред се намира лебедката за котвата на лодката. При Bayliner моделите 90% от лодките винаги идват с котви на тях. Както виждате, аз съм висок 1,82 м и се събирам, нали, така да кажа, сам отпреде, целя без никакви проблеми. До 2-3 човека мисля, че няма да имате абсолютно никакъв проблем на тази лежанка. Разбира се, зависи от вас колко сте големи и колко сте яли по празниците. Както виждате, това е предното стъкло, затваря се лесно. От тук се закопчава, за да може при движение да е стабилно. Както виждате, това е конзолата на лодката, тя се намира отдясно. Това ви е щамбайна, от тук давате напред, назад, като при всяка друга лодка. Тук са уредите на лодката, обороти, скорост, волтаж на акумулатора, ниво на гориво, трим на лодката, запалка имате на 12 волта и USB зарядна. Две стойки за чаши отпреде и от тук вече започват копчетата по лодката, нали, така да го кажа. Тук имате светлини, билч помпа, това са бутони за аксесуари. Давам за пример, ако искате да имате допълнителни светлини на лодката или да кажем, че тонклоните са ви LED, има светлини по тях, те се водят към бутоните аксесуари, от които си ги включиш отделно. Както виждате, имате още две, което дава алтернатива да се монтира и нещо друго. Това го споменавам е специално при монтаж. Фабрично лодката не предлага такива. Също така на конзолата ви се намира и радиото, от което управлявате музиката на лодката. Може да видите, имаме две тонклони на тази лодка. Едната се намира там, другата е точно тук зад мен. Седалката може да се мести напред и назад. Изключително лесно, от тук се разхлабва и може да видите движението как става. Избирате си как ви е най-удобно. Да кажем предна позиция, се въртвате надясно и е затегнато вече на тази позиция. Може да карате и изправени, ако ви е удобно. Това ми харесва, както виждате. Това се вдига нагоре и надолу.
На пасажирската седалка, тук освен, че както споменахме по-рано, може да става като лежанка, си имате и джоб на самата лодка, който се отваря, може да сложите, например, очила или нещо по-малко, имате и стойка за чаша. Така се прибира изключително лесно. Както виждате, имаме гумен тик по абсолютно цялата лодка. Това нещо винаги е опция, никога не идва лодката стандартно с него. Показвам ви, тук е като помещение за багаж. По-специфично тук се държи масата, пилона за масата, която ще ви покажем след малко, и покривалото за лодката. Може да съберете още неща, няма проблем, може да слагате винаги и ваш багаж. Така, покривалото, което видяхте, е оригинално, фабрично на Bayliner, то отново е опция. Тук имаме още едно помещение за багаж. Лодката също така предлага и маса на палубата, която се монтира супер лесно. Сега ще ви покажа как става. Забивате пилончето, взимате масата и просто гледате да е точно. Така, готови сме. Ако искате да ви е по-удобно, давате тази възглавница така напред и така вече има пространство, цялата палуба да се възползвате от тази опция. Самата маса си има специално обозначено място за чашки, за да може при движение да не мърдат. Разбира се, ако карате с много висока скорост, няма как да не мърдат, говоря при нормално движение. Така, това е тентата на лодката. Тя отново винаги е опция, никога не идва стандартно. Това представлява, както виждате, покрива 90% от палубата, да не казвам даже 99%, така че в топлите дни ще има какво да ви пази от силното слънце. Лодката я дават по документи за 9 души. Винаги може да разберете една лодка за колко души е направена и по документи колко ще пише. По самата табела, която почти при всяка лодка се намира до щамбайна. Това са удължените платформи на Bayliner модела. То отново е опция. Тук се намира стълбата на лодката. Отново лесно, издърпва се и се пуска надолу. Прибирането е по същия начин. Захваща се, за да може да е стабилна. Както виждате, има като опция душ на лодката, от който се изкарва и за покривалото, което ви споменах по-рано, понеже е оригинално, както виждате, има копчета, на които се захваща и то продължава по цялата лодка, чак до отпреде на носа. От тук се пълни водния резервоар на лодката за душа. От другата страна е резервоара за горивото, то си пише газ танк. Лодката разполага и с билч помпа, която е автоматична. Тя се включва автоматично, пак казвам, когато има акумулатор свързан към нея и изхвърля водата през дупките на лодката. Билч помпата е фабрично към всяка една лодка на Bayliner. Така, да поговорим малко и за външния вид на лодката. Това е цвят на корпуса. В случая аз съм избрал светло син, понеже на мен ми допада най-много и за мен е най-красивия. Има няколко варианта. От оригиналния сайт винаги може да си изберете и други цветове или да дойдете при нас. Моделът Bayliner VR5 Outboard има, както виждате, опция Ski Pylon. То отново е опция на лодката, никога не идва фабрично. Лодката Bayliner е направена да се кара с двигател Меркурий и само и Меркурий. Максималните конски сили, която може да сложите на тази лодка, са 150 конски сили, минималните са 115. Аз лично винаги предпочитам максималния, за да може да използвате пълния потенциал на тази красавица. Това беше от нас за модела Bayliner VR5 Outboard, европейската версия. Ние от Bullstar сме официални представители на Bayliner, така че абсолютно всеки модел, който си харесате или изберете, винаги може да ви го доставим. Също така, ако имате нужда от консултация, искате съвет или някой да ви помогне при изграждането на вашата лодка, перфектната за вас, така да го кажа, винаги може да се обърнете към нас. Лодката, която току-що ви показах, с двигател 150 конски сили Меркурий, струва 117 994 лева с ДДС. Лодката е налична в магазина. Има още неща, които винаги може да поръчаме допълнително, ако клиента желае. В тази цена е много важно да се спомене, че не влизат акумулатори, не влиза
навигация, не влиза сонда, не влизат жилетки и така нататък. Допълнителни задължителни неща, които трябва да ги има според мен на всяка една лодка. В магазина ни продаваме и колесари за нашите лодки, те отново се купуват отделно. За повече информация не се колебайте да свършите с мене, контактите са оставени в описанието. Това беше от мен, надявам се лодката да ви е харесала. Ще се видим до следващия път.